25. Една хубава възраст. И като се замислих как да раздвижим ситуацията, взех да разлиствам старите албуми вкъщи и реших, повечето тук ви познавам от 20 години, а преди това съм имал още 30. Реших предните 30 да ги представя тази вечер, за да сме така по-навътре в нещата, както се казва. Затова ще ви направя една кратка презентация на първите ми 30 години. Не повече от 2 часа ми се. Може да пие през това. Може, да. Ето как започва всичко. Да. Ако познахте гласа 65-та година, това беше гласа. Нямаше други гласове. На 50 ли сме вече? В Ивайловград, след тази прочувствена реч на Байтошо, дядо Мраз тогава, нямаше дядо Коледа, седнал на неговото макче и решил, че трябва едно бебе да се появи на бял свят. Веднага с няколко команди на макчето се е изстрелял към родилния дом в Ивайловград на помина и в 4 часа сутринта бебето взело, че се появило на бял свят. Не грижа. А мисля, че не съм се променил много. И се обучи се да види. Аз не си лошо. Тук за първи път съм на светло, т.е. навън на светло. От малък тогава забелязах, че момичетата ги влече военната униформа, затова веднага съм взел мерки. Това не съм аз. Това са преди мен. Тъпо съм. Няма да летеш на много време. Да. Също моторите бяха на мода много. Виждате какъв смел моторизъм с колоровец. Известните марки тогава бяха с руски имена. По една или друга причина всички, които сте тук, ого, добър вечер, заповядай, някъде само дели. Един момент. След малко 5 минута почивка, една в кафето. Беше ти кара пауза. Много ми да се стая униформа. Да се отива, да. Да се никъде. Ма бабила си не. Как да те мога да само те ходи Заповядай. Продължаваме в ритъм. Да, продължаваме нататък. Ралица не знае как презентирам, така че няма да се връщам назад. Няма да връщаш назад? Не. Бих искал, но... Давай си готови. Всички знаете колко съм трудолюбив от малък и така. Има ли някъде програм, колко убирам медали? И детството, като свърши, какво идва? Училище, както казва малко момичетата. Първи клас, Пловдив. Още съм малък и не разбирам, че да стоиш на първия ред средата кофти. Но постепенно ще видите в развитието си, така както стигам до по-верни кози. Първите редици. Бързичко минаха 8 години, завършвам вече Елимпелис, четвъртото народно основно училище тогава. Сега не знам как се казва, може би пак е народно. Тук ме разпозна
познавате, предполагам, приличам си много, нали? Ето. Това така си. Същия съм. Във всеки случай показва. Показвай. Тук първи учебен ден в техникума. Вече съм взел така идея къде трябва да стоя. Нали виждате? Къде си? Ето червената точка. Да. И набързичко абитурент отново вярната позиция. Вече на последната. Да. А след като завърши човек абитурент, в тези години ни чакаше родната казарма. Пак униформа. Същата реформа. Бях от първите, още септември месец, Смоленския отряд, граничан. Виждате. Сте всички еднакви. Моля? Кой е фронт сте еднакви? На гръцкия. Всичко е много лъскаво. Завършихме школата в Смолен. Подготвиха ни за свързочни стопонисти да пазиме страната, да не избягат хората навън. Така пазихме тогава. То може би и сега така трябва да пазиме. Има и музика. Да се спомня. Ето виждате какъв съм юнак. Това е представя, Емиле. Моля? Много си дълго това. Леги си бил. Заслужил. Си бил там. Пак им бъде. Но това е лъскавата страна. Сега ще видите действителността на заставата. Изстреляхме на една застава на 20 км от село Пловдивци. Аз от Пловдив. Село Пловдивци за първи път го бях чул и вие сигурно за първи път го чувате. Ето заставата къде е. Гледахме по-близо беше гръцката страна, колкото нашата. От едно време към Македония съм се насочил. Да. Ето първия ви наряд. Съвсем по друг начин изглежда, не толкова лъскаво, нали? Зимата дошла е водата, разбила е решетките, клюнистите и кучкара трябва да обикалят, за да не би някой да избяга и да отиде в време на капиталистически строй. Тежка беше зимата там. Ето двамата клюнисти на заставата, докато не оправят нещата, стоят там. Ако някой не ме разпознава, нека вдигне ръка. Също може да задавате въпроси, няма проблем. Да не се продаваш. Но идването на лятото е хубаво в планината, дори и високопланинската застава е хубаво лятно време. Виждате тримата другари. 2 години. Лятото застават нарядите. Много по-така леко носеха службата, виждате баирите отзад. И жена ми дълго не вярваше, че съм служил в такива баири, докато ни я заведах да ги види. Като ги видя, разбрах. Моля? Не дай ти имало там, нещо не ти показваш. Помакиня. Не ти показваш ли? Не, те рядко влизаха, ние само ги наблюдавахме ето така. Не е вярно. Ние така ги наблюдавахме и ги пазеха. Още са си тук, да ти кажеш. Още са си тук. Добре сте ги опазили. И дори в най-тежките дни в село Пловдивци имаше една пивница Орфей, която много ни помагаше. Там стояха едни разбрани хора, които ни влизаха в положението. И ви ставаше весело. И отпускахме. А тук виждате моите колеги как са намръщени. Аз съм весел, сигурно се сещате, студентите бяха уволнени. 6 месеца преди моя набор, тежко име на момчетата, тази дупка тук се сещате какво е направил, нали? Тогава, като дойде заповедта за уволнението, без да искам запали гората и изстрелях няколко пълнително. Но това се случва, такива неща на границата, риски.
Ето вече с студентска книжка и с удостоверение. От тук заминавам директно къде? В София. Това специално го сложих за моите деца, да видят, че ние едно време ходихме да четем в библиотека. Мохамед, ти знаеш. Ти знаеш. С Мохамед бяхме в 317 стая. Денонощно стояхме в библиотека. Тогава нямаше Google, нямаше интернет. И ние само в библиотеката. Само в библиотека. Но от това време, от стая 317, нито аз, нито Мохамед имаме снимки. Първите снимки са от стая 417. На 41. Ето вижте стаята, това са квартиранта и коксто от Пловдив. Да. Прави впечатление колко е подредена и е чиста стая. Някой може ли да отговори защо? Моля? Чакали сте посещение? Не. Просто всички курсови работи по програмиране на девойките в общежитието правих аз, а всички чакали ще правиш и кокс. Ние чистеха безплатно рум сервис. Денчева да познаваш ли? Спагети, да. Точно тая беше, да. Имахме много интересни случки, но после индивидуално зарушаваме тук спокойствието. Най-хубавото в студентството по наше време бяха бригадите. За съжаление ходихме само в соцлагера, нали? Това означаваше Съветския съюз, Чехословакия, Полша, евентуално ГДР. И тук виждате пред паметника на Пушкин. Няма главата на Пушкин. Без глава. Но се чете, че е Пушкин. Това е една култова снимка, която след като я видя баща ми, светла на памет, изгенерира така една култова реплика. Каза, той е нашия много нахален, аз го знам. Ама това момиче като гледам не се дърпа изобщо. Това момиче вече сама се пак да кажеш 50 кила по-много. Добре, че не видя следващата снимка. Тогава вече щеше да е ясно какво стана. И след тези снимки, след тази бригада, ясна работа, както казва Серго, опа! Малка сватба, май Марин ни предупредиха колко е тежко и ние така се хвърлихме. Млади и неопитни. Ама само да ида пата. Марине, гледай какви сме младежи. Просто не е истина. Бях забравила, че тогава беше с Мустак Марина. Как харесва личната? Да, много интересно. Успях да намеря само снимка, на която аз се разписвам. Снимка, на която жена ми се изписва. Това не е добре, да. Не е много добре, да. Обратното би било по-добре. Но ето, така се Тогава е бил случват нещата. професионалист, моля ви се. Да. И тя ми слага пръста, изобщо нещата са сериозни. А в Пловдив има една традиция. Силвия, не знам, ако не е минал Мариан през нея, може би е време да я мине. Когато се излиза от обредната зала, в която сме в момента, младоженеца трябва да пренесе булката през 30 стълби. Добре, че бях ягичен. Добре, че не мала ми. Много сложно. Тук не трябва да качваш се. Както виждате, дори когато я пускаме щастлива, значи всичко е окей. Пренесъл съм. Мариане ще покаже кой е обредният дом в Пловдив. До четвъртък пазара, знаеш. И тук за спомен котешкото гледане. Буржуазна такава.
буржуазно не някакъв, да. Тримонцио, да. Чухте ли детето какво казва? Мамо, сега и да беше по-добре. На здраве малко трябва да пие. Все пак, 2 часа не са малко. На здраве на всички. Продължаваме. Не остана. След тази сватба, какво следва? Печелиш голямата награда тази вечер. Ето, това е Роси. Да се чуеш, той присъства на сада. Тогава не разрешава. Не разрешава тогава. Шейново. Това малкото момиченце, ето къде това е голямото сега. Приличат си. Приличат си, да. И Това е строителния период. започваме да строиме къщата. Багери, самосвали, но ние млади и ентусиазирани. Адидаски тогава бяха с връзки, не може да меч. Адидаските, Вие да. двамата са адидаски. От Благоевград. Тогава се рече Македония. Строите са адидаски. И така като ни гледате ентусиазирани за 3 месеца, дигнат на къщата, вече сме на покрив. Още по-ентусиазирани, малко отслабнали. Не много. По стара традиция, кръст на къщата с риза за майстора, спазили сме традициите. Аския. Напред сме с материала. Като построихме къщата, какво следва? Стояне? Тези. На същото място, само че Роси без зъби. Предния път имаше зъби. С двете щастливи баби и родителите. И това малкото там е тези, ето е тук. Какво друго трябва да направи човек? Да засади дърво. Засадил съм брезичка, елхичка, туички. Аз не си мисля, че играеш голф. Мариана по голфа. Междувременно и работих даже. С другаря Дикин направихме всички клонове на Евробанк, които още работят. Скромното ми кабинетче, след като другаря Дикин почна да се занимава с административната дейност, Му освободи месте. чашата на Ангел сега го виждам там. Добра е. Хубаво кабинетче, няма ги другите хора от този етап. Децата пораснали, Теди малко по-високо от Роси вече. И идва време да се разделя с банковата сфера. Трудно беше, виждате, не искат да ми пуснат. След 12 години в банковата сфера... Кой е това? Мариочето. Даже аз знам кой да решава. Ти да не помисли, че някой от Силистра е дошъл. Дошъл е, сега ще видиш. Аз ми не го Трудна беше раздялата, тук с Юри, а това е директорката на клона в Силистра. От Силистра дойде, за да ни изпрати. Ние заедно с Юри напуснахме едновременно, след като гърците купиха банките, разбрах, че с Гърци не може да се работи. Веднага изпращането беше така трагично. Тук моят екип, последна снимка с моя екип в моя кабинет, преди да си тръгна от банката. Сърбой, ти си бил младичък тогава? Всички са щастливи, не знам какво става. Или някой ги напуска, да. А това са групата останали до последно. Уникална снимка от втория етаж на Евробанк. Фоето,
Няма вече такава банка. Последните, останали до 12 кусор вечерта. След Евробанк си тръгваме с колегата Юри, заедно напуснахме с 2 бутилки уиски, всеки по своя път. Аз в създаващия се тогава Viva Tel, нов мобилен оператор. Песента на Viva Tel. Това е моят екип в Viva Tel, сервис менеджмент тима. По-голямата част от него липсват няколко момичета. Престоя ми в Viva Tel може да се охарактеризира с следващия слайд, който момичетата ми направиха, като се тръгваха от Viva Tel. Много от изразите ползвам и до днес, много от изразите сте ги чували и ги знаете. Кой е първия? Тук е Nokia, не е Apple. Ама все пак, да. Тогава бях фен на Nokia, една от последните ми Nokia. Много хубави спомени. След което получих страхотно предложение от Диди Илиева и се преместих да работя в Lyrex, където съм и до днес. Вече от това време всички вие имате по-ясни спомени, а имате и Фейсбук, предполагам ме следите, нали? Аз съм много активен там. Вече в Lyrex. И 2008 година получих един много странен СМС. Welcome to Macedonia! The cradle of civilization. Без продължава да се варира, пресичаш граница. Минеш на границата, получаваш този СМС. Това е последното, което види за колата в Македония. И започна моето голямо преживяване в Македония. Изградих офиса на Lyrex там и един от най-добрите селс екипи в Македония. Ако искате руса, ако искате черна, вашия избор. Как се толкова на 30 години, разбира, че си математик. Освен веселите моменти, трябва и да работим. Това е офиса ми в Македония. А тук един човек, на който съм безкрайно благодарен и без който Македония нямаше да е същата и моето пребиваване там. Забележете, той никога не пие ракия. Винаги е с минерална вода. Никога не пие ракия. Никога. Един от офис стига. Моля, Един от офис стига. по един от офис стига, иначе не стига ракията. Ей така с Делчо. Вечер обсъждаме бизнес плана. Айде на здраве! Този път с ракия. Да се документира снимка, моля. Банкерът трябва да е близо до клиента си. И клиента винаги, за да успява, трябва да е близо до банкера. Тук го показваме на практика. И както каза Стоян преди малко, всеки велик българин трябва да има паметник в Македония. Всички паметници в Македония са на велики българи. И за сега моите девойки са нарочили това ангелче за моя споменик в Македония. Това не го е пълни, да. След като разбраха, че Пловдив е града на Филип Македонски, аз съм по-македонец от тях. Няма как, трябва да имам споменик и аз в Македония. Дали знаеш македонци какъв лав имат? Къде ще се срещнем? До поменник. Сега не знаете кой точно. Сега вече са много, да. Е така, хубав престой в Македония.
Междувременно голямата щерка завърши в Англия и реши да остане там. Чуден изглеждаш на тази снимка. Детето има диплом! Не скарва да сфера с малката сметка. Може би затова така очите си. Малко чудено. Значи с Чърчил снимка нямаш. Толкова млад не съм. Последно, целият Sales Team в Lirex, с който се занимаваме, включително и Не само македонци. жени, няма един мъж. Има. Трима сме. Ще ти препоръчаме направо, Ще ги изпитаме да видим. препоръчаме да точно с момиченца вече. Някой е мъж за две жени само в курсинка. Ето тук съм точно. На здраве още веднъж на всички.